Здравейте, скъпи мои приятели в YouTube. Много давно не съм качвала видео тук, но време е да поправя тази грешка. Като днес ще ви покажа най-любимите ми грим продукти за последните няколко месеца, както и разбира се празни опаковки. Нека се я приготвим сега заедно. След малко отивам на работа и за това ще ви покажа какво използвам в момента. Взимам си любимото огледало от пресованите метеорити на Guerlain. Използвам него най-често. И това е стик фондютена на Lancome. Моят е в цвят 010 беж порцелейн. Изключително съм доволна от този продукт. Покрива достатъчно добре. Разнася се много лесно. И не се изтрива на втория час. Доста добре се задържа. Зависи и какво е състоянието отдолу на кожата. В момента съм след процедури, които си правя в едно студио тук във Варна. Биомикронидилинг, а преди това биорепил. И мога да ви кажа, че след пета процедура за сега съм доста доволна. Всъщност това, което правя е да третирам пигментацията, която имам в горната част на челото и тук на Т-точката, защото почнах вече много да си личат и да ме дразнят чисто визуално. Това е, което използвам най-често като продукти. Всичко това, което ще видите. Ето как изглежда лицето, тъй като тук е другото огледало. Само да се погледна. Лицето е в много добро състояние. Първите няколко дни има лющене, но след това всичко се изчиства. Така, не забравяйте да си почиствате четките за грим. Аз мия моите почти всеки ден, за да съм сигурна, че няма да получа някакъв кожен проблем, свързан с хигиената. Втори продукт, който нанасям е, разбира се, метеоритите на Guerlain. Сега съгласна съм, че това е доста скъп продукт. И честно казано, последно време не ги виждам налични никъде, само перлите намирам. Може би са спрени, не съм много сигурна. Метеоритите са изключително лесни за работа с тях, за оформяне на лицето. По принцип, бюджетен техен вариант е ето тази пудричка на Essence, която също върши чудесна работа. От сайта на Parfum.bg си бях купила такава мостра тестер на пудра на Dior и съм доста доволна. Така че понякога използвам и нея. Тъй като не правя кой знае какъв грим, по принцип, нито за ежедневието, нито за някакви по-специални случаи. Използвам обикновено последните няколко месеца ето този бронзиращ продукт на Dior, който отново съм купила от сайта на Parfum.bg. Продуктите са оригинални и за сега не съм усетила абсолютно никаква разлика с тези от Douglas или от някой друг от официалните вносители на Dior. Използвам ето такава четка. Чакайте само да я видя къде отиде. Добре, не я виждам, да имам друга. С такъв накрайник, защото много по-лесно работя с него. И това е общо взето продукта, който да придаде цвят на лицето ми, въпреки че аз проблеми с това нямам, тъй като по принцип съм си доста така червена. Какво друго използвам? Последните няколко месеца използвам ето тази писалка на Yves Saint Laurent, отново от сайта на Parfum.bg. Нея нанасям всеки ден, даже вече си оклепах и тук туалетката. Слагам много малко под очите, за да прикрия безсънните нощи, които съм имала. Най-често всичко нанасям около очите с пръст, за да бъде минимално дразненето в тази област и съответно образуването на бръчки. Така, в този ред на мисли, ако ви е интересно каква козметика като грижа използвам, може да ми оставите някакво коментарче, за да ви покажа. Разбира се, имам много бюджетни продукти. Имам същия стик на Catrice, имам руш на Catrice, използвам много бюджетни продукти. Имам и на Essence такъв стик, но този на Lancome просто една идея по-издържа от останалите.
Използвам спиралата на Radiant, ето тази, надявам се да се вижда добре. Подарък ми е от една моя много близка приятелка, която ми каза, като си сложиш един път от тази спирала, повече няма да ползваш друга, ами натам отиват нещата. По принцип аз имам относително дълги мигли. Използвам Boni Lash от време на време, но честно да си призная, малко забравям. На фон зад мен може да чуете и пералнята, разбира се. Както и може би аспиратора, който съм включила, защото готвя пилешка дроп сърма. Обикновено, когато излизам на събитие, си слагам и сенки. Мога да ви препоръчам тези на NL Beauty. Изключително съм впечатлена. Подари ми ги една много близка моя приятелка друга. В тези 3 цвята: Diamond Dust, Champagne Pink и Tears of My Ex. Изключително лесни за нанасене, особено за хора като мен, които не си падат по гримирането. За вежди понякога използвам ето този продукт на Etude House. Това е корейски продукт. Абстрахирайте се от стърчащата ми коса. В момента е в фаза на растеж и нещата са много сериозни. Сега виждам, че даже тук леко имам още да си доразнеса от продукта на Dior. Но няма значение, така или иначе. Се работи много лесно с него, просто не съм свикнала да снимам и да правя паралелно още няколко неща. Но тепърва ще се уча. Какво друго да ви споделя за грим продуктите, които ползвам? Не е задължително да са на скъпа марка, за да ви се харесат. Въпросът е да вършат работа. Една палитра на Dior, която виждате докъде е стигнала. Цветовете са ето тези тук. За тези от вас, които се интересуват, защото няколко пъти имам забележки, че не показвам внимателно цветовете. Това е моят грим. Последен поглед. За устни използвам балсамчета последно време. Ето този вариант на Laneige. В момента много ми допада. По принцип, за цената си Laneige са много скъпи, но с оглед доброто си качество, смятам, че не е лоша идея да инвестирате, тъй като тази упаковка стига за много време. За коса използвам четките на Tingle Teaser. Както знаете, аз съм споделяла неведнъж, че имам тази четка от поне 6-7 години и съм супер доволна. В момента косата ми е леко наелектризирана, затова сега ще я оформя и ще нанеса олио за краищата й. Имам и малка четка Tingle Teaser. Честно казвам, не я използват основно децата ми, защото започнаха да проявяват интерес към прическите и съответно аз им я предоставям. Така, вече косата е готова. Прибирам метеоритите. Отворила съм си ето тази мини упаковка на олиото на Ладор с ухание хиноки. Много приятно. Слагам съвсем малко, колкото да намалим на електризирането. Така ли, че косата ми е за миене, но ще е утре вечер, така ще издържи малко повече. В момента съм в процес на търсене на продукти за коса, които да ми паснат по-добре от това, което ползвам в момента. Така че, ако имате идеи за шампуани, грижа за по-мазна коса с сухи краища, пишете долу в коментарчета. Сега затварям тоалетката и започвам към любимата ми тема, а именно празни опаковки. Тук до мен съм наредила в едно кашонче всички празни опаковки. Това кашонче просто вече се препълни и трябва да го разчистя. Започвам с ето този продукт на Бергамо. Води се изсветляваща есенция. Това е най-ужасният продукт, който може би съм ползвала последните няколко години. Ужасно попиване, страшно лепнене, запушва порите, просто изключително неподходящ беше за моята кожа. Измивна пяна на Шимани, продукт, който много харесвам, подходящ и за бременни, и за кърмещи, заради чистия си състав.
много добре почиства като втора стъпка моето лице. Ако чувате шум около мен, това е коша за рециклиране, който в момента пълня и ще изхвърля в последствие. Тук няма наименование на тази упаковка, но това е измивна пяна на много известната американска марка Cetaphil, не знам точно как е ударението. Голям провал, използвах като душ гел, изобщо не ми хареса, така че не бих препоръчала. Един корейски крем на марката Esfolio, той е двоен, т.е. първата част беше с гелообразна формула, а по-голямата беше крем. Смятам, че е добър, особено за цената си, която беше типа 4-5 лева от Makeup.bg. Но в момента смятам, че има други в тази категория корейски продукти, които малко по-добре пасват на моята кожа. Все пак нека не забравяме, че си правя в момента процедури за лице и кожата ми е по-чувствителна от обикновено. Една термозащита на Schwarzkopf, към която имам смесени чувства. Доста отежняваше косата ми, омазняваше я и по-скоро може би не бих купила отново. Марката Esfolio има страхотни падове за лице. Това е една от многото опаковки, които ползвам. Тази е с зелен чай. В момента съм на края на варианта им с ориз. Използвам ги сутрин, когато стана, почиствам лицето си с два такива тонера, изчакам да изсъхнат и да поизсъхне кожата, но не напълно и след това нанасям следващият продукт, който обикновено е директно крем, защото по-малко време имам сутрин. Една маска на тази марка Lavik, купувам я от дрогерията в квартала, в който работя. Беше доста прилична. Разбира се, в нея има още продукти. Ето този крем на Жигьо, който не ми допадна изобщо. И един крем за тяло от абонаментна кутия на Earth Skin. Също беше много приятен като миризма, но оставаше доста лепка слой върху кожата ми. Много хубав продукт с алоe вера на корейска марка. Изключително добре попива. Уникален продукт. Просто бавно свършва, защото все пак упаковката е 300 мл. Много, много ми допадна, особено за цената си, която е доста символична. Крем на Nat Herzen на Dr. Tice серия с продукти. Приключих го него. Доста плътен крем за нощ, за вечерна употреба категорично. Добре попива, разбира се с други продукти. Допадна ми достатъчно. Бих го купила отново в интерес на истината. Една маска, която отново от абонаментна кутия, използвах я като маска за тяло. За лице не върши никаква работа, поне според мен. Два продукта на марката Origena, които ми бяха пратени от сайта на на Be Well Store, шампуан и вода за коса, които са част от серията им с кофеин. Много ми допаднаха, добре измиват, добре се разпейват, доста добри продукти, но по някаква причина, не знам защо така се получи, косата ми драстично започна да изтънява, когато започнах да ги ползвам. В корените е супер, но по краищата не беше достатъчно добре и не знам дали бих купила отново. Една термална вода на Юриаш. Следващите такива видеа ще виждате още такива упаковки. Това е продукт, който използвам изключително редовно, веднага след процедура за лице, когато правя такава, един път в месеца. Само това пръскам буквално 3-4 дни и кожата ми се чувства повече от отлично. Коша до мен за рециклиране се напълни. Ужас. Една пяна, която си бях купила лятото по неволя на Ривел. Много прилична за цената си, но състава не е изобщо добър и не бих купила отново. Серум на марката Esfolio с пептиди. Доста приличен продукт, особено за супер символичната си цена. Продължавам с още един продукт за коса. Всъщност не е един, ами са 3. Не, това не е за коса. От серията на Trimei за грижа за косата, ето тази от сайта на Best Care.
Честно казано, съм доста доволна от точно тази розовата серия. Тя се води за изтощена коса, а това е балсам, който може да се използва като маска, като продукт след измиване по краищата и честно казано ми харесаха и не ги ползвам за първ път. Очевидно ги купувам и се харесват на косата ми, но пак казвам, малко странен момент, защото в момента косата ми не е в най-добрата си форма, пък продуктите, които ползвам по принцип ми допадат. Крем за тяло отново на Тримей. Много хубав, бавно свършва и е плътен, за лято в никакъв случай не е подходящ. Един измивен гел на Авен. Знаете, аз съм голям почитател на тази марка и силно препоръчвам всички продукти на Авен. Още малко от тази серия. Измивен гел на Адерма. Това е, не знам коя пред опаковка, изключително любим продукт за цялото семейство. Наблягам. Така, сега това, което ще видите, ще се го дигна тук до мен, защото просто вече няма на къде. Една пяна за бръснение, която така и не доизползвах до край, просто защото хора на лазерна епилация вече се по-малко използвам. 3 флорални води на Амели с безсмъртниче и лайка. Скоро ще има още няколко такива. Това са любимите ми флорални води плюс спрея на юряж. Това е пълната опаковка, които използвам след процедура за лице. Извинявам се. Един продукт на доктор Алекс Макинджиева от нейния сайт Hydrax Ceramide Face Cream. Имам още един тук. Правете сметка, защо имам втори. Пептиден крем, изключително хубав на Esfolio, за цената си особено. Спрей на тази марка BioLi от Best Care. Също много хубав продукт, по-плътен, особено за чувствителна кожа. Измивен продукт на Nuxe. Много харесвам техните измивни продукти, защото ухаят невероятно. Измивното олио на Тримей е може би 4-та опаковка, която използвам и съм супер доволна. Измивен гел на Dexeril, изключително добър, особено за цената си. Силно препоръчвам. Не препоръчвам обаче Cosrx Advanced Nail Mucin Essence продукт. За втори път им му давам шанс и много ме разочарова. Една ампула на Тримей с колаген. Не беше лоша, но не пасна много добре на моята кожа. Още един спрей, този път с роза на BioLi. Предният синия беше с бял трофел. Един продукт на Etude House, емулсия за лице, която използвах за тяло. Не ми допадна изобщо. Крем за ръце на корейска марка, много хубав, Dasaim. Много приятно мирише. Най-разочароващият продукт след първия е ето тази вода на Харо-Харо. Виждате колко много е останало. Това нещо запушва моите пори. Запушва порите на 2 мои приятелки, на които я дадох. И просто повече нямам желание да се занимавам с този продукт и я изхвърлям. Измивен продукт от някаква абонаментна кутия. Нищо кой знае какво. Отново на тази марка измивна пяна с ориз. Много хубава. Малко повече ми пресушава кожата, но с добавя грижа след баня нещата се нареждат. Много хубав околочен крем на Skin 627, корейска марка, която е отново от сайта на Makeup.bg. Dermalibur, най-използваната серия за моите деца, когато говорим за подсичане. Най-малки ми син все още използва памперси понякога и това е продукта, който използвам. Пореден крем на Миша в номер 23. Било е по-топличко, когато съм го привършила. Ампула на тази марка Skin 1004. Честно казано, не ми допадна особено, но си я доизползвам. Имам още една такава, защото беше подарък от моя приятелка и си ги използвам, защото не е толкова зле, но не е и толкова добре. Не ми допада много на кожата, но с комбинацията с крема на доктор Алекс Макинджиева нещата са добре. Един спрей за рани на Hansaplast, който приключи. Слънцезащита на Адерма. Явно давно не съм снимала празни опаковки. Изключително харесвам всички продукти на Адерма, на Авен, на Дюкре. Един парфюм от Мартинес, който предлага реплики на известни парфюми. Много ми допадна, съпруга ми го беше избрал. Още един парфюм на
Calvin Klein, който не ме впечатли нито като издръжливост, нито като ухание. Една малка опаковка на маската за устни на Laneige. Има и в голям размер. Имах един леко хейт пост към Laneige, обаче след като тествах разни други продукти, си давам сметка, че може би Laneige наистина не са... си заслужават цената, не са толкова скъпи за качеството, което имат. Един продукт, мицеларна вода за лице на тази марка Сейм, нищо кой знае какво, изобщо не съм я ползвала. Използвах я да си нанасям върху тялото. И накрая един серум на 3 месеца с Бокучиол, който беше доста приличен, но много трудно се борави с пипетката. Така, това са моите празни опаковки. Приготвила съм ги вече за боклука. Приготвих се и за работа. Тук около мен виждате в момента какво използвам и може да придобиете някаква представа. Но пак казвам, че ако имате желание да направя видео, което ви разказвам подробно, каква козметика използвам, от кое съм доволна, от кое не съм, оставете ми някакво коментарче. Не забравяйте да ме последвате и в социалните мрежи, където нашата общност става все по-голяма и по-голяма. Всеки ден споделям полезни съвети за здраве, за семейства, за майки с малки деца, които често имат така наречените яслени градински заболявания. И не само, разбира се, полезна информация за жени, за мъже, за хора от всякаква възраст, които търсят адекватност в социалните мрежи, а не просто да си показваме продуктите. Така че, благодаря на всички за това, че ме гледахте. Ако сте ме изгледали до край, ще се видим скоро. Надявам се тази година да съм по-редовна тук в YouTube. Чао!